Аз се радвам, че и господин Ковачев е тук, и присъстват и млади хора, защото сега на следващите европейски избори вече ще гласуват и наши граждани, които са родени в Европейския съюз. И колкото повече минава времето, всеки от нас толкова по-малко ще осъзнава какво всъщност означава Европейския съюз, защото толкова повече ще забравяме какво е било преди това. Когато имаш нещо ценно и хубаво, осъзнаваш какво е то едва тогава, когато си на път да го загубиш. И може би Великобритания в момента е пример за това нещо. Много неща ни дава Европейския съюз, които може би по един или друг начин осъзнаваме, защото всеки от нас, ако съде по моята работа, която е далеч по-малка в мащаб в това, което господин Ковачев и всички останали наши депутати се занимават, човек първо излиза, за да стъпи сутринта, може би на разбита плочка, да попадне на неработеща лампа, на неокосена трева, на разбита улица, и това му прави впечатление. Всичко останало обаче, което е важно, както казах, и образование, селско стопанство, и сигурност, и възможността да избираш къде да учиш и къде да работиш, може би го приемаме вече като даденост, но всъщност по-хубаво това няма. Ще ми се да използваме възможността на това, че господин Ковачев е тук, за да разбера конкретно какво е за младите хора. Вие сте ученици, ще станете студенти. Какво означава за вас Европа? Как виждате вие вашето бъдеще в София, в България, в Европа? Какво ви се иска да се случи? Какво не ви харесва? Защото може би има неща, които и на мен, и на вас не ви харесват, не сме съгласни. Но за това се казва Европейско семейство. За да се събираме на една маса, да решаваме нещата, така че да върват нещата в правилна посока. Благодаря, че и така имаме модератор, който е млад човек. Много ми се иска да чуем вашето мнение, малко по-смело, като така млади хора. Как си представяте Европа? Как си представяте вашето бъдеще в Европа? Определено доста по-модернизирано, отколкото е било примерно на нашите родители. Още преди 2007, когато не сме били в... Кога си родена? 2002 година съм родена и определено доста по-модернизирано. Аз направо да си казвам, се занимавам толкова с този вид работа. Както и едно се интересувам, наистина посещава съм държави, които наши съседки, които не са част от Европейския съюз, и се вижда наистина много голяма, най-малкото външния вид на улиците, примерно, се вижда наистина много голяма разлика. И не знам, може би как да си го представя. Наистина доста по-модернизирано, както господин Ковачев каза за информационните технологии, че по един начин така доста модернизиран за предаване на информация въобще. Но според мен е нещо, което от моята аудитория го забелязвам, че младите вече някакси си не са, както се казва, толкова забити в информационни технологии, напротив. Наистина, може би се случва нещо наистина много хубаво, което се... че младите се насочват повече към учението, и то тук в България, и най-малкото в Европейския съюз, което е наистина много хубаво. Да, не е информационни технологии само бъдещето, определено книгите, така да го кажа, но общо казано са много голям върши. Може би според мен това ще е една много голяма, трябва да има една много голяма инвестиция точно в това, в ученето и в това. Може да бъде, че наистина малко скучно за моите връстници, но... Уверявам те, че такова място като студентски град няма никъде в Европа. Ами, понякога и трябва такива неща. Добре дошли сте тук. Понякога трябва такива неща, защото пък не може всичко да е просто модерно център. Трябва да си има и студентски град. Понеже е вашия така слоган на нашето място в Европа, къде виждате вашето място? Европа. Къде е тук? България. Малко младите хора виждат своето място в България. Аз
бих си позволила тук да направя едно предложение и пред господин Ковачев, предполагам, би му харесало да използвате тази платформа и повече млади хора, ученици, вашите ученици, може би да се запишат на нещо като в този YouTube канал, платформа и да предадат своите послания по такъв директен начин, за да може повече хора да бъдат чути и да изразят своето мнение за своето място в Европа, къде се виждат те. Разбира се, има възможност всеки да се включи. Ние сме изключително отворени към всеки, който желая да сподели. Разбира се, ще инициираме това. Благодаря много за предложението. Аз искам да допълня нещо, което преди малко вие казахте. Има един анализ, че до 2035 година една голяма част от сегашните професии може да изчезнат, но ще се създадат много нови професии, свързани с изкуствен интелект, с информационните технологии, с неща, които тепърва започват да се развиват в като нови научни клонове, особено свързани с увеличаването на капацитета на компютрите, възможностите, които дават, са огромни и младите хора трябва да се преориентират, но да имат поглед точно към тези нови професии на бъдещето, които са пред нас и които сколкото по-млади, толкова повече ще ги преживеете. Така че дърсайте добре за тази посока. Определено към мен в нашото училище има, аз в момента говоря за моя клас, доста заинтересовани към информационните технологии и информатика. И вече друго под отделение на информационните технологии. Така че, да, има интерес. Много е важно да се връзка между образованието и нуждите на пазара, нуждите на икономиката, нуждите на близкото бъдеще, защото ако имаме млади хора или университети, които произвеждат специалисти по професии, които не се търсят, това е късане на връзката. От друга страна има крещяща нужда за професии, които са професиите на бъдещето, особено свързани с IT сектора, но и най-различни други, свързани с технически професии. Много инвеститори търсят млади хора, добре обучени в съответната област и това е винаги предимство за всяка страна, включително и за България, да има такива обучени специалисти в всички области, включително не само IT, но тук не трябва пък да отиваме в екстремната посока, че единствено и само IT сектора се развива в много-много други сектори, медицината, в технически науки. Това са неща, които дуалното образование за производства, които трябва да бъдат, които трябва да бъде инвестирано в човешкия капитал. Да, Янка, ще подълнявайте. Да, искам, ако може да разясните, предполагам, че е интересно за тук присъстващите ученици, както така възможностите за стаж в Европейския парламент, предполагам, че това ще бъде интересно за тях и също така да намерят своето място в Европа, нали? Предполагам, че тази тема е обидна. Аз съм един жив пример за това, защото аз бях стажант в Европейския парламент 98 година, да, когато бяхме още доста далече от членството в Европейския съюз, точно преди 20 години от сега. Да, преди 20 години бях стажант в Европейския парламент и не съм си представил, че после ще се върна в Европейския парламент, като член на парламента и България ще бъде пълноправен член на Европейския съюз. Има възможности и мога само да препоръчам на младите хора да кандидатстват и в трите институции, в Европейската комисия, в Европейския парламент и в Европейския съвет.
за тези програми, които са от 1 до 6 месеца. В Европейския парламент има двете възможности и към, към самия парламент, към администрация на парламента и към офисите на съответните членове на Европейския парламент. През нашите офиси, през моя и на моите колеги са минали, може би, сега не казвам много сериозна дума, голяма цифра, но със сигурност десетки при всички положения, може би и повече от 100 стажанти, в зависимост от срока на някой за един месец, някой за повече.